ти си могъщи Боже, ние сме ти благодарни, Господи, за тази възможност, за тази привилегия, Господи. От това, Господи, да чуи това повик, който ти викаш, елате всички трудени, обременени. И аз ще ви успокоя, Господи. Ти, когато идвайки пред Тебе, Боже, казвам, че Ти си Божия син. Ти си този Бог, който си взел, Господи, товарът ти на кръста и си ни освободил, Господи, от всяко нещо. Господи, когато казвам, че си взел товар, това означава, че Ти си ни освободил от всяко нещо. Не само от греха, но Ти си ни освободил от смъртта и от болестта. Независимо каква болест, Господи. Но Ти, Господи, си понесъл на кръста. И ние в Тебе, Боже, в Тебе, Господи, ние сме свободни. Благодаря Ти за братите и сестрите. Благодаря Ти, Господи, и за пастирското семейство, Боже. Благодарим Ти, Господи, че от това Боже сме заедно. От това, Господи, можем заедно да се благославяме, Боже. От това, Господи, сме тези частици, които изграждаме, Боже, Твоето тяло. Господи, когато изграждаме, ние искаме, Боже, и да изпълним Твоето слово. Ние искаме да дадем от слово, Твоето божествено слово, което казваш. Един за друг се молете, да оцелете, защото голяма сила има в сърата, да направим. И ние се молим, Господи, ще продължаваме да се молим. И както си казва, Боже, в Исаия 62 глава, да спираме да викаме към Тебе, до избавлението, до благословението, до отговарянето, Господи, в което Ти ще ни помогнеш. О, Боже, благодарим Ти, че ние не сме безучастни. Ние искаме и знаем, че ние сме участници, Господи, в Твоето дело. Всеки един от нас е съработник в Твоята ръка. Всеки един е съработник, Боже, в Твоето дело. Не само съработник, Господи, но и Боже, със започна употреба. Господи, колко пъти ние колко пъти, Господи, Ти, животът ни так превесни, този съд се разваля, но това е за наша полза. Боже, благодарим Ти. Първо Ти казвам, прости ни, когато, защото ние все още човеци, Боже, и ние понякога подвъзраставаме и казваме, Господи, сега това защо и така. Но Ти, Господи, искаш да кажеш, че Ти ни закаляваш във вяра. И Ти помагаш и да израстваме, духовният човек да израства трябва в нас. Боже, и тогава, Господи, накрая, Боже, когато Ти всеки ден, Боже, заработваш върху този съд, тогава, Господи, Ти казваш в деня, Ти казваш, Господи, видях този съд, угоден съд за почетна употреба в моята ръка. И ние сме Ти благодарни, Боже, за това, че Ти си в контрол и Ти работиш върху всяко семейство. Работиш, Господи, върху нашите семейства. Благодаря Ти, Господи. Както гледате в ръката на храничаря, така и Вие си казва в моята ръка. Благодаря Ти, от тази сигурно място. Благодаря Ти, от тази сигурно място. Ние си в Твоята ръка, Боже. Ние си в Твоята воля, Господи. Вярваме и знаем, че Ти си този, Господи, който молива за нас. Защото Ти молива за нас, защото ние Ти даваме предимството, Боже. Защото ние винаги желаем да се покорни, смирени пред Тебе, да търсим Твоето лице, Господи, да Ти даваме предимството, Боже, Ти да молива за нас и да носиш победи, Господи, в нашия живот. О, моля Ти, Боже, нека Твоята милост и Твоята любов, о, Господи, Те да не окружават над крайвестния. Моля се сега, Господи, и за пастирска, за пастиря, Господи. Моля се благославяме, Господи, казваме Ти, Той Исус. Боже, благодарим Ти, че имаме Твоето слово, Ти имаме Твоето божествено слово. Благодарим Ти, Господи, че Ти го държиш, Боже, в своята си ръка. И наистина, Господи, вярваме и знаем, че Ти чрез това нещо, Господи, Ти искаш да изработиш от Него един добър съд за почетна употреба, който говори от Твоята ръка, Боже, свят. Боже, не си моля, Господи, че Ти ще го си несъвършено. Защото може, че ще положиш Твоята воля, Господи, на Твоята воля, Боже, е неотменена. Затова не си моля в името и кръвта на Исус Христос. О, Господи, нека да бъде съвършен и силен, така че още, Господи, да изнася, Боже, Твоето благовестие, Господи, на всеки един, Господи. И не вече на себе, Господи, към когато Той ще слава други. Боже, благослови нашите семейства, Господи. Ти знаеш от какво ще има нужда. Аз се моля, Господи, всяка една крепост, всяка една сатанинска атака, която дявол иска да
положи напред в живота ни. Тя да бъде пресекана, тя да бъде премахната. Тя да бъде скрита, тя да бъде покорена. Тя да бъде унищожена. И да носи само знанието Исус. И само Исус да бъде нашия ръководител, той да бъде нашия начинател, той да бъде нашия подводител. На него да гледаме, на него да отповаме, на него да казваме, защото само в Тебе, Господи Исусе, има смисъл в живота, защото Ти си начинателят и усъвършител. Благословява Ти, Господи, Словото си. Боже, Ти говори чрез пастора Божи, Ти говори чрез Священа Божи. Ти говори в вечността, работи както и небесни. Аз отвори сърцата Божи, приемем Твоето Слово. Думи на живот, Господи, които, Господи, не са ще промени живота ни. И живота ни ще бъде угоден и полезен на Тебе. В името на Исус Божи се ставя от Твоите ръце, вяра, че тази молитва, тези молитви, които изказваме тази вечер, съгласни са влази със Света воля. И Ти, Господи, си чул, и Ти, Господи, ще зарадваш, и Ти, Господи, ще изцеляваш, Ти ще благославяш, Ти ще славяваш, Ти ще промислиш. Защото, Господи, ние сме в Твоята ръка, ние сме в Дайната. В името на Исус се ставя от Твоята ръце, проси Твоята воля, за наши домове, за нашите деца, Божи. Оставяй се в Твоята ръка, Господи, и проси Твоята милост. В името на Исус сега нека да бъде Духът Ти, Божи, да даде присъствието Ти, което да витава в нас. И да благославя. В името на Исус Ти благодарим. Амин, Боже, амин. Амин. Слава доволен Господа. Спрете микрофоните, ако обичате, спрете микрофоните. Амин. Спрете микрофоните, ако обичате. Днеска темата ми ще бъде така много интересна, ще ви кажа защо. Живеем във време, в което наистина времето е трудно, тежко, силно, стъпка в стъпка ще отека своя край и колко повече отива, толкова време става по-трудно. Наистина така Словото Божие казва, че последно време ще бъде силно време. Обаче сега искам да кажа нещо, което е важно и ценно за нас като хората, че Бог през всеки човек е дал да има възможности и да има право на избор. И сега дума, през всеки човек има възможност и право на избор. Ще ви кажа защо. Много хора в момента в живота си понякога преминават през много тежки моменти и трудни изпитания. И така е била Орисията, така е било писано, така е ставало. Едва не се примиряем с това, което става в този свят. А Бог иска не се примиряем с този свят, а се примирим с Него. Именно чрез Христос човек се примирява с Бога. И ако до вчера с Бога сме били врагове, произведите си дела при греховете, от днес, когато приемем Бога, вече ставаме близки приятели. Бог е нашия баща, ние сме Негови деца. И искам да ви кажа, че още когато Бог сътвори човека, създаде обществена цел да общува с Него. И най-вече Словото Божие казва, че в Матея 25 глава, че Бог е направил небето рай за хората, а за дявола. За жалост, когато хората отвърнат Спасителя, много от хората ще бъдат в ада, защото не приемат спасението. И мога да кажа като една аналогия. Когато човек се дави, ако някой ти ходи спасителен пояс, ако ходи спасителен пояс, ще се спасиш. Ако кажеш, аз се оправя сам, се удавиш. Спасителният пояс за човечеството е Христос. Който го приеме, който повярва, не така ще се спаси, ще има личен живот. Но искам да кажа, че нещо, което е важно. От твой личен избор и в твой живот зависи животът на тази земя и за небето. От твоят личен избор. Никой никому не е виновен. Понякога казваме този свят, ама що стана така, смен, що стана. Да, много са този свят, които не разбираме. Но няма причина, поради която ти да кажеш, Господи, аз съм при Тебе. Помогни ме. Това, което е било в миналото изгубено, наранено, забрави го. Дай ми наистина нов живот в Тебе. В Словото Божие писание, Божие Слово казва така, аз знае, казва така, моите пътища не си като ще пътища. Моите помисли, ти като ще помисли. Както стоят земята от небето, така да рече са моите помисли и моите пътища. Така че Бог има наистина пътища за всеки от нас. Няма човек да се намираш в този свят. Когато идеш към Бога, Бог е този, който ще те избави, ще стои на правилния път. Пътя, който ще води към небето. А Еремия 2:11 казва така, аз знае мислите, които мисля за вас. Мисля за добро, а не за зло да дам бъдеща надежда. Значи виждам, че в Словото Божие, Бог ни открива, има пътища, има промисли за нас, наистина има нещо, което иска да напред, да ни подари, ако мога така, живейки в него. Но важното е избора, който прави самия човек. Матей 6 глава, не напразно и се прибеждават хората. Никой не може да се го на дома господари. Аз скоро говорих за тези неща. Няма как да бъдеш крак в този свят.
в греха, в изкушенията, всичко това, което света върши си там. Създаде как да бъдеш в църквата и кажа, аз съм християнин. Кое е вярно, кажете ми? Разбирате, ние пред хората може да се правим на големи християни, на големи вярващи, ама живота не е колко говори. Знаете, има една поговорка, животът ти говори толкова силно, че не мога да чуя, което ми казваш. Значи, животът трябва да отразява това, в което вярваме. И тук казва така, никой не може да се го дам господаря. Бог и дяволата са да господаря. Защото или ще мрази едния, а ще обикне другия. Или към едния ще се привържи, а другия ще презира. Не може да се говори на Бога и на Мамона. Няма как. Бог не може да бъде излаган. Ако търсят Бога след Христос, бъди сериозен в това поприще. Наистина, посвети се наистина реално. Вижте, в Словото апостол Павел ви каже, че човек сам избира. Понякога хората падат в ситуация, в които казват, еди, кой си виновен? Ама не, тя каже, много пъти за нещата, които падаме, сами сме си виновни. Помните, когато Адам се грешиха, Адам като се греши, Бог му говори, Адам, що се греши, бе? Жената, която ми дай, те ми дай плода. Жената Ева каза, змията ми дай. Всеки търси причината в някой друг. Понякога и много често решенията, които вземе, имат последствия и последствия. В Словото Божие Латина казва така, каквото посееш, това ще поженеш. Решенията, които вземе, изборите, които правим, това е време, в което сеем, в което наистина ходим нашите инвестиции, ако мога така. Решаваме какво да правим. И след това вече наистина след време ще плода кафе. И когато решенията, които вземе са според Божие Слово, ще имат добри резултати. А когато са според това на този свят, според твоите мисли, понякога резултати ще бъдат не много добри. И пак ще върнем обратно при Божия Господи, какво става с нас. И ще сега в Словото Божие, колко ясно казва апостол Павел, казва така. Не знаете, че комуто предават себе си, това е Римлян 6 глава 16 стих, комуто предават себе си, като послушен слуги, слуги си на онзи, комуто се покорявате, било греха, който кара смърт, и на послушанието, което кара правда и живот. И като послушен слуги, прямо казвам, че има два господари, има Бог, има и дявол. Това са реални работи. Та ни много често вярваме в Бога, но забравяме, че има враг. А Яна 10 казва така, къде се идва? Да открадне, да заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот изобилен. Така не, че виждаме при човека стои избира. Какво избира? Живота на този свят се изкушава да всичко това, което света предлага, или избира вечността и Господа. В Словото Божие, Псалом 37 казва така, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство да пръсне хляб. Така че Бог, не се притеснявайте за хляба си, за жените неща. Поставете на първо място Господа. Когато поставите другите неща, вече постепенно Бог ще даде мъдрост как да направите. Сега, тук се казва, още казва, Римлян 6 глава, 22 си казва така, защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте опознавани от правдата. Какъв плът имате тогава от тези неща, нещата, които сега срамувате, защото се е смърт. Няма как човек да е жил в този свят греха и да е бил добър живота. Няма как да бъде. Бил си като този свят в греховете си. И когато дойдеш при Бога, Бог те приема, Бог те очиства, Бог прави тебе нов човек. И тогава разбираш, вече има друг смисъл в живота ти. Имаш други ценности. Знаеш, че има вечен живот. Не само този свят и яш приноси на греха. Казва така, но сега като се освободите от греха и станете слуги на Бога, имате за плод това, че отидете към святост, на която краят е вечен живот. Представете се какво говорим. Греха води към смърт. А този път, който се трябва с Господа, води към вечен живот, вечността. Няма как сравнение, няма налог. Едното отива в ада, а едното езеро, другото отива към небето. И това става, когато лично зависи от нашия избор. В Летописи 15, кое е този бе? Секунда. Извинявайте, сега в момента има интернет група. Може ли се това да се обаря? Секунда. Извинявайте, така. По телефон се обадиха. Така. Във втори Летописи 15 те казва така Словото Божие. Господ е с вас, докато сте вие с Него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, той ще ви остави. И те само така Словото казва. Ако ние сме с Господа, ако той е с нас, тук ти сме с Него. Ако го оставим, той ще остави. Значи виждаме, че Бог остава инициативата в ръката на човека. Наистина, не трябва да си играем с огъня.
Някой каза така, сега имаме на тази земя още някои дни да прави, които са много честни, са много хубави, нека да направите с неща, да направите главни и тогава ще при Господа. Върне, Бог ще почака. В Словото Божие каза, търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го като е близо. А в Евреите 15 казва, ако не чуете гласа му, не закоравайте сърцата си. Така че това не е шега работа. Това не е просто да се говорим като някой приятелче. Това е Бог, разбирате ма. Бог е свят. И Бог, когато да предане човек и да с ясно съзнание, че да обканя към Божие царство. Човек не трябва да си гледа тези неща. Сега, твоят живот зависи от твоите решения. Както решаваш си, така се продължава. Има хора, които се отчаяват, пропадат надолу и казват, това е живота, не кажеш. И стават алкохолици, стават наркомани, стават много лоши неща. И защото отчаят. Но когато човек почне да се бори и каже, Господи, ако теб тема е в живота ми, наистина желая да наистина се променят. И непременно, когато дойдеш при Бога с ясна мисъл, Бог ще дойде в твоя живот и да ще даде необходимото, за да може да се стане реалната промяна в твоя живот. Сега, после някой каза, аз нямам мъдрост толкова, не съм толкова умен. Вижте, едва ли има човек, който да има мъдростта на целия свят. Този, който е мъдър, това е Бог. От нас иска в нашата, не е мъж, малка така, в нашата не разбира нещата, се обърнем към Бога. И това няма нищо срамно. При някои хора, има хора, които нещо има ясно, но продължават главата напред и блъскат стената и продължават, докато пропадат надолу. А Словото Божие яко казва така, но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава всички си щедро, без да укорява и ще му се даде. Но въпросът с вяра, без съмнение най-малко, защото който съмнява, прилича на морски вълни, които се гласат и блъскат от ветровете. Така човек не мисли, че получи нещо от Господа. Много е важно, когато се просим от Бога, да вярваме, че Бог те чува, Бог ще ни помогне. Много път се човека, аз се моля, ама не знам дали ще помогне. Щом ми да стане знам, съмнение, няма какво да получиш. Без вяра няма как да се получи. И да е при Господа, вярвам, че е Бог и Бог ще даде наистина. В Амос 5:6 Бог ни казва така, потърсете Господа и ще живеете. Вижте колко ясно каза, потърсете Господа и ще живеете. Живота като цяло, това е най-голямата ценност. И на тази земя и на небето, това е най-голямата ценност. Няма нищо по-ценно. Може си беден, може си богат, обаче когато си жив, може да живееш. Може да живееш голямо богатство, като че не ти какво правиш. Нищо не става. Значи, истинският живот е в Христос. Така потърсете Господа, ще живеете. И важно, че Бог винаги дава възможност за човека, възможност да избира. Има хора, които избират да живеят в този свят, според стандартите в този свят и остават в този свят, светят с този свят. Има други хора, които се променят. Казват, добре, ако това, което пише Библията, ако е вярно, аз искам да е вечен живот. Искам да бъда променен. Какъв е пътя? Бог винаги дава шанс на хората. И ще дам, че още началото, когато Бог създаде Адам и първите хора. Той ги създаде. Постави в Едемската градина Адам и му даде една заповед. Една заповед, не повече. Една заповед. После създаде Ева и не знам колко време, пише колко време са живели така по корството на Бога. В един миг решиха, че могат наистина те да живеят според своите стандарти, според твоите разбирания. И заедно оставиха Бог на страна. Обаче какво стана вече? Когато после се грешиха пред Господа, какво стана? После виждаме, че Бог ги изгони двамата от Едемската градина. И че с Адам и Ева греха премина всички човеци. И тук трябва да видим, че всички човечи след Адам и Ева са грешници. Някой ще аз не съм лош човек. Не става дума за добре лош човек. Става дума, че всеки след Адам и Ева носим греха на Адам и Ева в себе си. Някъде аз кажа сървина, никакъв цивинан. Това са нашите родители. Техният грях идва върху нас. Се пренася. Обаче някой ще е добре. Как става той? Тук се казва така, Римляни 5 глава. Затова как че си един човек, греха ли е света, че взеха смъртта и по начин смъртта мина всички човеци. Поне всички се грешиха. Виждаме в един кюб сорени всички. И изходът е човек да дойде при Господа, да вярва Господа, да приеме Христос и наистина Бог тогава прощава греховете, очиства от греховете и прави в него ново създание, прави може и тя. И сега в Римляни 3 сега така, поне всички се грешиха. Никой не заслужава да се прославя пред Бога. Никой. Така че, ако човек живее със своята си правда, разчитайки на своите добри дела, в Исаия каза, вашите правилни дела са като мръсна дива пред него. Няма кога да ще нашите дела, не трябва да ще на него. И ако човек разчита на своите дела
и загърба Словото Божие и да казваме, аз нямам нужда от Бог, аз съм добър човек. Как си добър човек, как ще фала? Що? Защото си грешник. Нуждаеш се от Христовата жертва, от Христовата кръв, когато те очисти наистина ми. Сега, когато говорим за възможността човек да звъни при Бога, и Словото Божие Исус предупреждаваше своите слушатели още по пътя на пахача, че има два пътя. Два пътя, по които могат да вървят. Тесен път и широк път. Това е най-личността на живота сега. Каза така, влезте през тясната порта, защото широка е портата и построен е пътят, който води погибъл. И мнозина са онези, които намират през тях. Понеже тясна е портата и стесен е пътят, в който води живот, който води към живот, и малцина са онези, които ги намират. Интересното е, че широкия път, мнозина вървят по него, очакват краят му е смърт. А тесният път, който води към небето, малцина са. Виждаме, наистина и днес наистина така. Колко много хора живеят в този свят, не ги има нищо. Ядени, пиени, купони, празници, какво ли е? Какви неща не се правят? Все ме е весело, хубаво. Обаче краят къде е? Краят е горемещата смърт. И после ада. А хората, които търсят Господа, те са смирени, кротки, живеят с вяра в Бога. Не се притесняват за нищо. Знаят, че Бог е с тях. Но има себе си страхопочитание, богобоязън, стараят се да не се грешават пред Бога, стараят се да живеят свят живот. Това е разликата. Така другите не им пука, как си иска така. И вижте, защото пък казва широкия портата. В Притчи 16:25 казва така. Има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е път, че се към смърт. Да, тя ще е хубав път, бе. Я шпи, какво лошо правиш, бе. Някой казва, аз нищо лошо не правим. Гледам семейство, гледам сецата, работим. Какво толкова правиш, ма? Чакай. Ти не отидеш на небето преди това, което правиш ти. Отидеш на небето преди това, че си приел този, който е правил за тебе, именно най-важното Христос. Във 2 Коринтияни 5:20 казва така, Бог направи грешен онзи, който не е знал грях, да ставим, че вземем ние праведни пред Бога. Така че ние ставим праведни не поради нашите дела, а поради Христово дело. Слава да бъде Господи, това, че се покаем пред Него. Сега, да ти каза, този път води в погибъл. И даже има стихове, които са много силни. Няма да чета, ще ги кажа. Притчи 27:20 казва така. Както ада няма насита, така и човечето, ако няма насита. Човек иска се повече. Някакси не търси това, което Бог му предлага. Да има в себе си една амбиция, да има повече. За какво ти е? А питате един богатър за какво са милионите и милиарди, за какво му са? Ако те загуби живота си. Вижте сега в Екклесиаст казва така. В Екклесиаст 1:8. Това са много силни стихове. Окото не се с гледане, нито се пълни окото със слушане. Окото, колкото повече гледа, толкова повече иска. И каква е ползата от цялата работа? Ако един свърши, а ти си въне пада. Сега, в Римляни 6:20 казва така. Заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос нашия Господ. Когато говори се тясната порта сесения път, тук Словото Божие именно говори за избора, който прави човек. Приема Христос, покайва се, посвещава се, търси Христос, отрича греховете си, носи кръст всеки ден, старай се нещата, които са били минало в него, да ги остави. Апостол Павел казва така, всичко ще съм за измет, само Христа да придобие. Вече погледът е друг, целта е друга, посоката е друга. И наистина тогава хората виждат разликата, наистина. Преди как живееш и как живееш сега. Няма как да бъдеш там в широкия през другите. В Йоанна 10:9 Словото Божие казва, аз съм вратата. През мен някой ще бъде спасен. Вратата към небесното царство, към Божието царство е самия Христос. Приемаш Христос и вече се преминаваш с Господа, с Бога. И Бог тогава общува с тебе, вече имаш приемане с Словото Божие, да се можеш на Бога и Бог идва и те отговаря и наистина вече става така, че у някои го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи щеда. И обещанието, което има в Филипяните 20, нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасение от Христа. Там е нашето гражданство. На тази време ние сме хора, които само преминават. Тя го разбираме, разбирате ме. Сега, като той след хората, които не вярват в небето, не вярват в рай, това е живота, това е купона, я шпи, насилно грехи. Правят злоуми, правят много неща, това е живота, я шпи. А християнина казва, чакай. Аз знам, че има там в небето живот за мене. Петър каза, живейте като пришелци чужденци. Хора, които преминават, заминават. Това трябва да го знаем. Така че на тази земя Бог тя да оставиш, не е всичко необходимо. В Тимотей Словото Божие казва така, като имам прехрана, облекло, другия превод каза и покрив, в гръцкия превод,
доволно ти е. Какво ни трябва повече? Като се будиш, да имаш закуска, чета да обясниш обед, да можеш да свършиш една грехове. Какво ни трябва човек? Бог не го съдите. Но когато хората не познават Господа, вече ламте са повече. И в крайна ще губят целата, губят спасението. По-точно не търсят Господа, търсят този свят. Сега, в Колосяни 3:2 апостол Павел каза така: мислете за горното, а не за земното. Търсете това, което е горе. Къде е Христос? Значи, това е избора, който правиш. Не казвам, чакай си, аз на тази земя, то след го виждам, не го виждам. Вижте, всички видими неща са обречени на смърт, видимото. А невидимото, вечното, това е именно което Бог ни подарява с вяра. Така че, самия апостол Павел каза: аз не се обесърчавам, това каза Коринтяни. Ако може човек тлее, бачите, че вътрешни касенки се подновява. Това, което е важно, това, което е цялото е вътрешно съзнание, ново съзнание, което е пред нас. Така че, и тук, когато Исус беше сред ние хора, и те опитаха: Господи, малцина спасяват, малцина ли? И той тогава каза: старайте се да влезете през цялата порта. Понеже много се стараят, ама няма да успеят. Защо? Защото се стараят по неправилен начин. И днеска сега, когато става дума за спасение, горе на много хора, които са невярващи, но имат себе си за религиозни, казват: аз правя това, примерно паля свеща, обикалям църквата, отивам там на празници. Всеки става леко християнство. Но аз ти спасени си, ти какво е? Ритуалите без Господа не плати кого. Ако в центъра на твоето християнство не е Христос, покай се, приеми го и започне нов живот. Всички неща, които ти правиш, те може да бъдат добри. Обаче реално, ако Христос не е в този живот, ще е безцелно, разберете ме. Така че религията сама по себе си не спасява. Спасява вярата в Бога. И сега, те го питаха, някой каза: Господи, малцина спасяват. А той каза: но не се стараят, разберете, не ще могат. Понякога хората се стараят с ритуали, традиции, пазене на дни, правят много неща и казват: това е християнство, това е наистина, така съм го успел от баба ми, от дедите ми и така е останало до днес. Християнство без Христос не води към небето, разбирате. Има една книга, наречена Библия. Там е описано как да живеем, как да ходим, кой е Бог, кой сме ние и как можем да се примирим с Господа, така че наистина да имаме увереност, че сме Негови. Сега, другото е важно, вижте, разбира се, всяко нещо си има време. Някой си мисли, едва не, сега няма времето. Аз ще кажа, ако днес чуеш гласа на Господа, днес е твоето време. Утре може да не бъде то. Утре може да няма ден. Утре може да няма. Никой не знае какво ще стане. Обаче вижте сега. Тук на идеите Исус им говори с прав текст, им каза: вижте сега. Ще ме търсите и няма да намерите. И где съм аз, вие не може да видите. Исус идваш време, когато си отидете, така, ще ме търсите, няма да има. Сега съм след маса, а после няма да има. И те почнаха да си казват: къдеш което, къдеш горе. И тогава, малко по-късно, пак горе, Исус пак им рече: аз си отивам и ще ме търсите, но в греха ще умрете греха. Дето тема аз, вие не може да видите. Причината, поради която човек няма може да е в небето при Бога, е греха. В Откровение 20:10 в небето не ще влезе нищо нечисто. Така че всеки от нас има отговорността. Човек и Божие Слово да каже: Господи, помогни ми. Наистина, това, което ще това е да го живее. И вижте, Симон, помниш, когато Симон Петър, когато Исус му каза: ще отива, Петър каза: къде ще Господи, аз с тебе живот си дам. Вижте, Петър, какво става. Симон му каза: Господи, къде отиваш? Исус говори: където тя аз, не можеш сега да дойдеш. След мен, но после ще дойдеш, защото Петър наистина беше ученик на Господа. И си отиваше. Петър ще дойде по-късно. И тогава Петър каза: защо не мога да дойда след тебе? Живот си да бъде, живот си. И тогава Исус му каза: живот си да ме ще дадеш. Истина ти казвам, Петърът няма да е пропял преди да се отрекал 3 пъти от мен. И така стана наистина. Но целата беше, която се нарича. Петър беше Божий човек. И той му каза: не сега, по-малко ще при мене. Исус сам каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Но Исус Христос не само говори, той ни остави и пример, по който не да вървим. Значи, вяра, която не води към променен живот, вяра без дела е мъртва вяра. Значи, вярата наистина трябва да бъде обоснована на Божие Слово, и която вече има следствие вечен живот, има следствие нов живот в него. В Словото Божие казва така: 1 Петро 2:21, защото на това сте и призвани. Понеже Христос поставя за вас и оставя пример да последвате по неговите стъпки. Вижте какво става. Христос поставя за нас и оставя пример. Пример е Словото Божие. Стъпки са направени. От нас искаме да върнем по тях. Да, не винаги е леко. Понякога има трудности, понякога ще има изпитания, понякога ще има страдания, понякога ще има болки. Бог знае.
псалми така, много са неговите направления, но Господ ги избавя всички тях. Но важното е, че християнът трябва да живее с вяра в Бога. Вярата е една важна, вижте. Ако човек загуби вярата си, губи всичко. Евреи 11 Словото Божие казва така. А без вяра не е възможно човек да отиде на Бога. Но който иде при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Колко правилно казвам? Без вяра няма как да живееш околен. И после, вече бидейки християнин, бидейки вярваш, Словото Божие казва така. Който така, че пребъда в него, сам е дължен да ходи както ходи Христос. Това е нашия пример. Четем Словото Божие, там ни показва как е живота и как трябва да бъдем ние. Как е постъпването и как трябва да постъпваме ние. И наистина това е нашия коректив. Понякога живота не може, ще има проблеми, които не знаем какво решение да вземем. Нека запитаме, Господи, ако ти беше в нас, ти как би постъпил между нас? Запитайте се. И непременно Бог ще даде мъдрост в това отношение. И сега това, което е важно, от това, когато следваме, бъде така, че има двама господари. Има Бог, има идеал, това е самата истина сега. Богът, вижте, в Исаия казва така, Бог казва себе си. Така че няма да ги води само той Бог. И когато хората го заместят с други богове, Бог е много с тези неща, Бог е ревнив. В Исаия 66 глава казва така. Исаия 66 глава казва, че Бог. Помнете прилични неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. В началото аз извинявам края. От древните времена не станете още неща. Аз казвам, намерете ми в челости и ще извърша всичко, което ми е угодно. Това е Бог. Няма друг. Всички други са фалшиви богове. За други богове стои дявола. За жалост. Хората не го съзнават това нещо. И сега, Мамона, това е богът на парите. И има едно голямо предупреждение в притчи. Ема 19 казва така. Среброливието отнема живота на завладените от него. Това е любовта към парите, любовта към колесоливията, това е среброливие. Имаш повече. За жалост, понякога се проповядва в Словото Божие. Има и професионалска проповядва. Постоянно искат пари, богатства. Чакай, спри се. Бог казва, виждаме Словото Божие, когато присъства един човек. Казва, ще съвсем, къде ти деш? С кому каза? Ти си има леговища, ти си има деза, човешка си няма где да послане. Така че не трябва да търсим той сега таки съкровища. Бог няма да остави, няма да забрави. Нека търсим по него царство. Всичко слава, когато той ще ни го прибави. Слава да на Господа. И вижте, той ми предупреждава, че гнязда на този свят, място, където ще има това е Сатана. Така че този свят ще има изкушение. Ще има винаги неща, които ще бъдат противоречни на Божие Слово. Но от нас зависи какво ще изберем. Дали този свят с изкушенията, с хубавите неща, или Божие Слово с предупрежденията. И казва така. Знаем, че ние сме от Бога и целият свят вижда в лукавия. И си Божии деца. Света, духа на света, това е дявола. Така че трябва да падне в себе си. И нещо, което е важно, в Словото Божие, Бог те предупреждава да не обичаме този свят. До толкова, че да го се отдаваме, да кажем, това е живота. Не, има нещо по-ценно. Словото Божие, яко казва така, при любителите, не знаете, че приятел с света е врата против Бога. И те, който иска да бъде приятел на света, са врата на Бога. Няма как да прегърнем дявола с изкушенията, да кажем, ние си Божии деца. Няма как. Бог казва, манете от този свят. Бягайте от този свят, станете. И нещо, което е важно, Словото Божие, човек е слуга на това, на който се покорява. Ако се покоряваме на греха, не ставаме слуги на греха. Ако се покоряваме на Господа, не ставаме Божии деца. Виждам колко е елементарно. Въпросът е какво избираш. Какво избираш за себе си? На кого се покоряваш? На този свят, с изкушенията или на Бога с вяра? Сега, някои си ще прощават, които са наистина много сериозни, относно покорството най-вече. Ще кажа, защо понякога хората си мислят, че едва не могат да живеят малко греха, малко така, едва не с някакво компромисно решение. Обаче, вижте, за греха не може да прави компромис. Във 2 Петрово, 2 глава, 19 стиха така. Защото когато е победен някой, на това става роб. Ако се помни от изкушението, света е преди изкушение. Ако изкушенията в този свят, който дявол не пуска, те се събарят, ставаш слуга на дявола. Ако се оставаш. Но ако ти побеждаваш тези неща с Господа, може да ти кажеш, да, Бог, значи ти избираш Бога и Бог ти дава сила да преминаваш през тези неща с Него. Вижте, в Йоанна 8 казва така. Йоанна 8 глава, 3 казва така.
и си отгоре, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга на греха. А греха на къде отива? Заплатата на греха, какво беше? Смърт. Как се оправим? Словото Божие казва така. Яна 8:35-36 казва така. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Тук говори за буквално истината е Христос. И когато човек познае Христос го освобождава, дава му сила. В Яна 8:36 казва така. Прочее, ако Синът те освободи, ще бъдете наистина свободни. Виждам, че свободата, спасението, вечният живот идват чрез една личност. Господ Исус Христос. Идваме при Него, приемаме Го, покаяваме се и го следваме. И Бог ни дава вечен живот. Слава да бъде на Господа. И сега, значи казахме, има две възможности пред хората. Да бъдат Бога или дявола. Това е самата истина и в този свят. И има и двама господари. И не Бог, който дава вечен живот. Има и друг дявол, който е на тази земя, чрез изкушенията, и сега хората да отидат в ада. Това е реалността. Словото Божие каза, къде се да открадне, да заколи и да погуби. Сега, има и две места в края на живота, където човек може да попадне. И това пак зависи от тебе и от мен. Всеки човек сам, със своите решения, със своите избори, избира къде да бъде щастта. Сега знам, че никой не иска да бъде в ада. Но когато човек отвърне Спасителя, той съзнателно прегръща лукавия, дявола. Значи няма как да стане. Аз съм чувал хора, които казват, аз сега искам да живея пък там, където там ще има какво ще правим. Ама няма къде да живееш там едва не. Бог ще чака и там ще се разбереш с Бога. Няма такова нещо. На тази земя ти взимаш решението. Къде искаш да бъдеш, с колко искаш да бъдеш. С Бога или с дявола. И ако твърдиш дявола, приемеш Господа, ще бъдеш името. Ако твърдиш Спасителя, Словото Божие казва, че ще с които не Бог ще отпада. Това ще откровение. И сега, някой може да каже, как може Бог, който обича хората, да ги хвърля в ада? Не, вижте, Бог уважава избора на самия човек. Това, което човек избира за себе си, Бог това му дава. Сега хората казват, аз не искам, чувал съм хора, които казват, не ми трябва, защото искам сега да живея. Добре, живей сега. Живей, къде ще живееш, Бог ще каже, хвърли, да си не го познавам. Що? Защото той не иска вечен живот. Този, който иска вечен живот, той се покаява, приема Бога и си започва да живее нов живот. Помните тук Словото Божие за богаташа и за Лазар. Това е много силен стих. И в един Словото Божие казва, че Лазар беше в Авраамовото лоно в рая, а в пъкъла беше богаташа. Нещо беше богат, защото не вярваше в Бога, не беше приел Бога. Значи искам да кажа, че винаги има две места. Или рай, Бога, или в ада. И това е само от този. Не искам да се плашим, но това нещо колко е сериозно това нещо. Бог ни дава живота на тази земя. Това е живота, който Бог ни подготвя за небето, подготвяне. И жалко, ако човек на тази земя живее 50, 60, 70, колкото години Бог определя, и никой не се пита, къде ще бъда аз и не, когато се свърши на тази земя всичко. Това е алтернативата за човека. Вечен живот. И има две неща, които са казани така в Словото Божие, за ад и пъкъл. Макар че това е много силно. Матея 8 глава, 12 казва така. А чата на царство ще бъдат хвърлени във външната тъмнина, там ще бъде плач и скързане с зъби. Плач с зъби. А друга Словото Божие, Матея 25, 61, отново Исус казва, това са думи на нашия Господ Христос. Отново говори за това място, наречено ад, огнено езеро. И за жалост хората, които отворят Господа, ще отидат там. Тогава ще рече на тия, които са от лявата страна, идете от мене, вие проклети във вечният огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Вечният огън. Има много си, които могат да цитирам, но няма смисъл. Просто, знаете, в Откровение 20 глава, искам да прочета, това е важно, в края на времената, всички хора, които не вярват в Бога, всички, които не вярват, които отворят Бога, ще станат при един голям престол. И Словото Божие казва така, вижте. След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието лице попаднаха земята и небето, тук е Бог. И че не се мира място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И едни книги се разгънаха. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота и мъртвите бяха съдени според делата им, написаното в тях, книгите. И уморите предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени според делата им. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт.
И ако някой не се намери в книгата на живота, той бе пълен в огнето ядро. Това е истината. А човек бил записан тогава, когато се покая, когато приеме, Бог го записа небето. Помните, когато ученици се върнаха при Господ и се радваха, Господ, Твоето име, без се покорят, болни се изцеляват, той каза, не се радите тези неща, радите се, че имената ви са в небесата. Това е най-ценното. Имаш границата на небето. Слава добре на Господа. И не искам да кажа някои неща за ада, а това е страшно място. Но място, което е приготвил Бог за християните, виж, това е важно. Иначе 14 глава, вторите стих, когато вече подготвиш твоите апостоли за заминаване, тук каза така, дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, ще да ви кажа. И аз сега отидам да я приготвя място. И като направи място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Представете си, 2000 години Господ прави място в небесата. Нещо разкошко, чудесно. Вярвам, всеки един човек, когато от тази премине в Божието царство, ще бъде много приятно и изненадан. Това е нашия Бог. Първо той направи място, отивайки на кръст на Голгота. Той мряза греха на целия свят. И всеки човек, който приеме Христос, който се повярва, и ще има място за небето. Без кръст няма небе, разберете ме. Без кръст няма небе. И сега, помните разбойника на кръста, когато беше около Христос, бяха двама. На жълти дома се подиграваха на Господа. И тогава един каза, ние с тебе служаем да бъдем тук, а той е свят, той е Господ. И му каза, Господи се, спомни за мен, когато дойдеш, аз спомни за мен. И скоро му каза, такъв човек е тебе, там не ми трябва, ти си разбойник, си престъпник. Така не му каза, не. Той му каза, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Това е истината. И наистина там в рая. Ама някой каза, ама как, къде? Не се притеснявай. Вярвай това, което Бог казва. И аз това пък казвам, всеки един християнин, когато затворя очи за тази земя, ще го отворя в Божието царство. Пръста ще не пръста. Духа и душа ще бъдат в Божието царство. И Бог обещава вечен живот, не на тяло. Нещо, което няма как да го разберем. Вижте, самия апостол Павел имаше преживяване в Коринтяни и там това ясно казва в Коринтяни 12 глава. Той е бил в небето. Бил е в рая. И казва така, познавам един човек в Христа, който преди 14 години тялото не знае, освен тялото не знае, Бог знае, без есен от трето небе. Трето небе. Той казва себе си. И такъв човек познавам, в тялото ли без тялото не знае, Бог знае, който без есен в рая и чу неизразими думи, които на човека не е позволено да изговори. Няма как, няма налог, това, което е небето на тази земя, няма как да го представиш. Няма как. Сами си казва Словото Божие. По човешки говоря, не разбирате, а говорите ми си, всяко ще разберете. Така че Бог му казва да разбере, че наистина има нещо там в небето, което е приготвено за тези, които вярват в него. И даже в Коринтяни 5.9 казва така, още после, това са много силни стихове. Първо Коринтяни 5.9. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и човешка сърце не е дохождало, че това е приготвил Бог за тези, които го любят. И после казва, а на нас Бог откри това, чрез духа, поне духът издира всичко, даже е Божие дълбочина. Няма как, околото сърцето, няма как да разбереш. После си приеми с вяра всичко. И това съм да кажа, всеки сам избира за себе си къде да бъде за пресвещеността. Ще има едно лъжеучение, което искам да кажа на едно малко. Говори се, че има чистилище, едва не. Това е едно лъжеучение, че едва не. Има място, където човек, който умре за земя, отива там и там, ако има грехове, Бог кара да работи и да се спати греховете и после като спати греховете, кара в рая. Много красиво, обаче не е истина, лъжа е. В Словото Божие казва, че има две места, рай и ад. Няма такива места, няма алабала, няма чистилище. Няма чистилище. Но тази земя правиш твой избор. И вижте, има си, който е актуален и днес. Днес се сега така. Бог проче, без да държи бележка за времето на невежеството, заповяда на всичко, на всеки да се покаят. Слава да бъде на Господа. И аз искам наистина така да разберем, че Бог дава възможности, Бог дава избори. От нас зависи какво ще видим за нашия живот. И наистина Бог уважава нашето решение. Нека Бог да благослови. Амин. Гале! Гале! Само секунда. Гале! Само извинявай, само секунда. Само секунда. Гале! Идвам да я ви кажа. Питай към Гале. Не чух.